Защо се получава така, че след почивка ние пак трябва да почиваме, па и да се лекуваме даже? Много хубав въпрос. Всъщност, реална статистика за това, че хората боледуват повече по време на почивка, реално няма, но от опита ми това е нещо, което чувам от повечето хора, които пътуват. Всъщност това е цял отделен раздел в инфекциозните болести, казва се медицина на пътуващите. И сега веднага ти обяснявам защо. Но ти самата си каза някои от причините, защо се чувстваш зле и болна по време на пътуване. Първата група е неинфекциозните причини. Чисто и просто смяна на средата. Много добре знаем, че някой като отиде на море и там от тяхните лечащи и хвърчащи вируси и болести се разболява и ги прехваща веднага. Ако един африканец дойде в България, ще се разболее от нашите болести и ще ги боледува тежко, докато ние си живеем с тях и няма проблем. А ние като отидем в Африка, може да се разболеем от техните болести, с които те нямат проблем. Това е едно. Второ, когато човек пътува, това е свързано с комуникация случайна с много голям обем от други хора. Струпване по летищата, чакални, опашки по самолети, опашки по магазини, каквото си щеш, чакане с много хора на едно място. Това само по себе си е предпоставка за заразяване с вируси от целия свят. Не само дестинацията, в която сте били.